Започва темата на Нова. Тази седмица с Лилия Мустакова. Политиката. На теория тя е умела игра на думи и действия. Умерен такт и премерена манипулация. Строг етикет и задължителна дипломация. Игра на власт и на търпение. На сдържаност, но и на категоричност. През последните години международната политическа сцена бива превзета от едно ново поколение политици. Те не се подчиняват на протокола и обществените очаквания. Говорят без да се страхуват от думите, които ще кажат, и често изглежда така. Все едно никой не ги гледа. Кои са новите политици и какво ги прави успешни, започваме сега. Ето така изглежда световната политическа сцена в момента. Без държаност, извън протокола, без цензура, отвъд етикета. Привлича вниманието, поставя нови правила, а в центъра на политическия спектакъл централна роля е отредена на Великобритания и Съединените американски щати, две от най-силните държави в света и двама от най-колоритните лидери на нашето поколение. Пример номер едно. Доналд Джон Тръмп. 74 години, 1,90 м, бизнесмен, милиардер, телевизионна звезда. В момента президент на Съединените щати. Политически опит преди настоящата позиция – нулев. Малко са хората, които могат да се мерят с амбицията и хъса на Доналд Тръмп, особено когато става въпрос за управление на родината му. От днес нататък ще има само едно – Америка на първо място. America first. Той е прям, остър и категоричен. Днес обявявам, че Съединените щати ще се оттеглят от ядреното споразумение с Иран. Съединените щати се оттеглят от Парижкото споразумение за климата. Не се интересува от игри на дребно, нито от чуждото мнение. Президентът, когото всички обичат да мразят. Държавният глава, при когото няма средно положение. Моите хора са толкова умни. Казват, че имам най-лоялните хора. Аз мога да застана по средата на Пето авеню и да застрелям някого. И дори няма да загубя гласоподаватели. Пример номер две. Александър Борис Дефефел Джонсън. 56 години. 1,75 м. Бивш журналист и автор. В момента министър-председател на Великобритания. Политически опит преди настоящата позиция. Бивш кмет на Лондон. Депутат, министър на външните работи и лидер на консервативната партия. Властелинът на Уестминстър, премиерът, който пое тежката задача да завърши развода между Лондон и Брюксел. Предпочитам да съм мъртъв в някоя канавка, отколкото да забавя Брекзит. Джонсън категорично поведе битката за независимост на Обединеното кралство и с увереност се изправи срещу лидерите на Европейския съюз и собствената си опозиция. Знам, че Корбин се притеснява от свободни търговски сделки с Америка, но има само едно хлорирано пиле, което виждам тук. И то седи на онази скамейка. Той никога не се е криел от светлината на прожекторите, а островът още помни и творчеството му като журналист. С не един и два пиперливи коментара. Аз не вярвам, че икономическото равенство е възможно. Даже всъщност някаква доза неравенство е от съществено значение. Тези политици управляват две от най-влиятелните държави в света. Начело са на държави, които векове са задавали тона в целия свят, но не се страхуват да обърнат гръб на миналото и да отхвърлят една от най-важните традиции на властта – протоколът, правилата на висшия политически пилотаж. Всяко действие на държавния глава, ако ще ти бездействие, израженията, мимиките, движенията, допринася изключително много за това, към държавата да има респект и уважение. Всичко това, което прави президента или министър-председателят, има определени правила. Всяка крачка е определена.
това изглежда не е приоритет нито на Доналд Тръмп, нито на Борис Джонсън. С всяка изречена дума, официална визита и публикация в социалните мрежи, те градят свой собствен стил, независимо от полюса на емоциите и оценките, които привличат с това. Днес политиците ни станаха много небрежни, загубиха усета за граница. Новите политици превърнаха речта в оръжие на политиката, на новата политика. Вълната на иронията, вълната на гротеската, вълната на пиперливия хумор, вълната на бягството от политическата коректност. Тръмп е такъв и Борис Джонсън е такъв. Това показва, че се явяват нови политици, които не са политкоректни. Те не са глобалисти, те са по-скоро патриоти. Достатъчно е, че вие сте като мен и аз съм като вас. Аз ви усещам и вие ме усещате и повярвайте ми, аз ще свърша работата вместо вас. Така, въпреки че са на хиляди километри разстояние, Доналд Тръмп и Борис Джонсън се оказват близки в много направления. Те са негласните автори на нова политическа риторика, а доскоро езикът на комуникацията беше премерен и калкулиран до последната буква. Днес играта на думи се провежда при различни правила. Бинг, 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 бинг. Тази реч, като че ли, твърде много се доближи до политическия цинизъм. През речта разпознаваме човека, през речта разпознаваме неговата ценностна система, не е скрита зад клишета, а се опитва да стои уютно до агресията, защото тя е привличаща вниманието, показва включително и политически комплекси. Забелязва се и още един похват – употребата на специфични ключови думи. Believe me. Believe me. Believe me. Believe me. Believe me. За да представят своите успехи, работят точно с такива думи, като уникално, невероятно, изключително. Никой досега не го е правил. Това е най-голямото. И аз винаги казвам най-масивното. Но това е най-голямото намаление на данъците в историята на страната ни. Този стремеж към хиперболизация, към преувеличение, към преекспониране на аза, всъщност показват понякога наистина безсилие и безпомощност. Когато става въпрос за новата политическа сцена, несъмнено погледът на света е прикован към Белия дом. Встъпването на Доналд Тръмп в длъжност, обстановката там се промени. Динамична, непредсказуема и дори взривоопасна. Той е човек, който говори точно това, което мисли и го казва пряко. А това много малко хора го правят. Най-малко пък го правят хора с политическа власт. Небрежен и преминаващ границите в нормалното човешко общуване. Медиите са сред най-нечестните хора навсякъде и по всяко време. Тръмп е нещо изумително. Той е гневен и изключително амбициозен и целеустремен човек с травматична семейна история, който така да се каже, се свързва с губещите. Спечелихме при младите, спечелихме при възрастите, спечелихме при високообразованите, спечелихме и нискообразованите. А аз обичам нискообразованите. Тръмп е ярък представител на популистите. Те не са стратегически играчи. Те нямат дългосрочен план. Ако щете и не спазват протокола като част от правилата, популистите мразят правилата. Те обичат те да са важни. Ще построя велика стена. Никой не строи стени по-добре от мен, повярвайте ми. Ще накарам Мексико да плати за тази стена. Помнете ми думите. Имаше един държавен секретар, неговият първи държавен секретар, който казваше, че няма по-лесна работа от неговата, защото става сутринта рано, прочита какво е написал президента в Твитър и си знае задачите през деня. Най-голямо впечатление правят отношенията на Доналд Тръмп с други лидери, не само в собствената му държава. Няма кукла на конци. Ти си кукла на конци. Но ето ви жена, която трябва да се бори срещу всички тези различни неща. Та тя не може да мине 5 метра до автомобила си. Хайде, стига! Но и извън нея. За половината от американците той е човек,
който се бори против дълбоката държава. За тях Тръмп е спасител в този смисъл. Ислямска държава изкарва невероятни пари, защото държат определени петролни залежи. По същия начин, по който обижда, използва нецензурни думи, превключва регистъра, включително и през интонацията, и през логическото ударение, той може да бъде силен в речта си, но предпочита остро и някакси в ниското да атакува. В историята ще остане моментът, в който Доналд Тръмп, съзнателно или не, наруши един от най-строгите политически протоколи в света – този на британския кралски двор. Защо поведението му не беше подходящо? Неглижиране на тези правила, особено когато си гост. Аз бих казал направо арогантност. Както и развитието в отношенията му с севернокорейския лидер Ким Чен Ун. Северна Корея най-добре да спре да отправя заплахи към Съединените щати. Те ще бъдат посрещнати с огън и ярост, каквито светът не е виждал досега. И накрая се влюбихме. Той ми написа красиви писма. Еволюция в политиката обаче се наблюдава не само в Съединените щати, но и в техния близък съюзник Великобритания, в лицето на нейния министър-председател Борис Джонсън, нагърбен с тежката задача да проведе кампанията в подкрепа на Брекзит и в последствие да довърши тежкия развод с Брюксел, бившият кмет на Лондон сякаш премина през драстична политическа трансформация. Сумите, които съм виждал Европа да предлага и да изисква от страната ни, ми изглеждат като изнудване. И смятам, че изразът да ходят да си свиркат е удачен. Харизмата на Джонсън е много очарователна, защото е по-гаменска, по-рошава, по-палава, по-игрива, просто защото така изглежда такава британската култура. В Англия Джонсън е човек, който най-така се придържа, ако мога да кажа, към самата политкоректност. В този смисъл Джонсън е най-така предвидим. И той, в стила на Доналд Тръмп, остави своя характерен отпечатък върху политиката. Оте! Оте! Можем ли да превръщаме една речева ситуация в официален парламент и тя да прилича на сборище на хора, които се обиждат, които се нападат, които не се изслушват? Това са политици от преходното поколение. Ние не можем да очакваме, че те ще имат елегантни обноски. Помните как Борис Джонсън първата си визита във Франция си качи краката на маста в Елисейския дворец и каза: аз се чувствам тук дома си. Какво демонстрира това? С една дума арогантност. Тук става въпрос за държавна визита и то е точно след Брексит. Изобщо недопустимо е. При Джонсън това не е ново явление. Не един и двама световни лидери стават обект на остроумните коментари на настоящия британски премьер, още преди той да заеме позицията. Тя има боядисана руса коса, пухкави устни и изтоманено син поглед, като садистична медицинска сестра в психиатрия. Не можем да забравим, разбира се, и поемата за турският президент Реджеп Ердоган. Имаше едно време млад приятел от Анкара, който беше невероятен докато не пося своето диво семе с помощта на коза, но дори не спря да й благодари. А най-емблематичното му сравнение за шансовете му да стане министър-председател на Великобритания се оказа и най-далеч от реалността. Шансовете ми да стана министър-председател са равни на шанса да бъда ослепен от тапа на шампанско. Или да се преродя като маслина. Или да ме заключат в използван хладилник. Или да бъда обезглавен от фризби. А неговата оценка за собствената си политика, както и тази на Доналд Тръмп? Мисля, че твитовете на президента могат да бъдат малко по-дипломатични. Няма съмнение в това. Но някой път нещата, които аз казвам, могат да бъдат по-дипломатични. Освен нов модел на държание и изказ, модерният политик разполага и с ново оръжие, недостъпно за поколенията преди него. Именно социалните медии помагат на политици като Доналд Тръмп и Борис Джонсън да изградят своя образ пред народа и дори позволяват директна комуникация с държавния глава. Няколко милиарда души в света имат в ръцете си медии и това дава възможност на един голям брой политици, които за мен поне нямат никаква харизма, според мен нямат дори и подготовка, обаче те могат да, извинявам се за израза, плямпат каквото си искат и както си поискат от сутрин до вечер. Технологиите правят така, че вече всичко е лично. Разми се границата между политическо и лично. Политиката все пак предполага някаква сериозност, някаква експертност, а в социалните медии не винаги
истината е на мода, не винаги експертността се търси. Там се търсят лайковете. Всеки вече експерт, всеки разбира всичко, може да се опитва да влияе на общественото мнение. Важното е кой ще успее да надвика останалите. Всичките тези лидери, за които говорим, особено президентът Тръмп, използват социалните медии основно като метод да сблъскат нациите на фен-клубове. Езика, който се използва, е меко казано безобразен. Липсва елементарното разбиране, че президентът не води битки, а президентът трябва да бъде виш морален компас на нацията. На какво обаче дължим тази промяна в политическия климат? Кое е това, което доведе до издигането на едно ново и различно поколение политици? Идва един момент, в който се появява един политик, разказва простичко нещата, казва това, което мнозина мислят, посочва лесните решения, демагогски или не, и печели. Погледнете как действат Брюксел. Винаги изглежда скучновато. А сега си помислете за Тръмп. Винаги запомняме по нещо. То това е образователен проблем. Нациите, каза Макс Вебер, и повтарям, нациите не се учат от история. Това са губещите от глобализацията хора, които са натрупали много огорчение, много неизпълнени обещания, много гняв срещу високообразованите, самодоволни, но и много нарцистични елити. Парадоксът е, че те мобилизират избирателната демокрация, за да ги накажат. А въпросът остава, това ли е бъдещето на световната политическа сцена? Това ще бъде политиката, поне докато тя влезе в някакво ново ампла или се облече в нови дрехи. Това, което науката нарича популистка вълна, не е много вълна, ами май е новото нормално. Май в такава политическа среда ще живеем за напред. Успеха на един държавен глава не се измерва нито с това какво е казал, нито с това дали е преизбран, нито с това какви битки е водил и печелил. Успехът на държавния глава се измерва с прогреса в обществото. Ако това са новият тип политици, много жалко би било. Това са политиците на нашето днес. Те са прями, градят свои собствени системи, играят по свои правила, излизат от границите и не се подчиняват на външни влияния, разбиват статуквото и понякога дори си играят с огъня. Вие видяхте двама от тях, но все по-вероятно е техният пример, макар и противоречив, да стане правило на все повече места по света, защото невероятно или не, успява.